Клавирното дуо Аглика Генова и Любен Димитров са отдавнашни приятели на Рецепта за култура. Често пъти техните пътища из музикалните сцени на Европа и света започват от България, а този сезон е юбилеен за тях. Не успяхме да се видим в студиото на Рецепта за култура, но благодарение на колегите от телевизионен център Варна, разговор с тях успяхме да проведем. Как усетихте контакта с публиката тук по време на концерта, с който се откри Европейският музикален фестивал Варна 2025? Така е, това наистина беше едно ексклузивно събитие в нашия календар за България, подчертавам. Госпожа Мария Кондова реагира светкавично, разбирайки за този наш голям рожден ден, юбилейната ни 30 годишнина на сцена, като клавирно дуо Генова и Димитров, и толкова сърдечно отправи поканата си, че просто ние вмъкнахме буквално с голяма радост това голямо откриване на Европейския фестивал във Варна. Голяма радост е винаги, че присъстват в публиката млади колеги, колеги от клавирна катедра на музикалното училище във Варна, за което изключително им благодарим и сме трогнати. Кои са най-вълнуващите моменти от тези 30 години? Със сигурност са безкрайно много и няма да ни стигнат и 3 предавания, но все пак, кои са моментите, които бихте желали да откроите? Ами самото стартиране само по себе си е малко символично, ще използвам тази дума. Колегите от Франкфуртското радио решиха на времето, че изсвирването на шега на Шопен етюд в Хановърската академия в стаята на легендарния Владимир Крайнев трябва да бъде отчитано като старт на този голям юбилей. Един ден ние приехме този исторически факт като истинен. Тогава, разбира се, човек не може да знае, далеч не може да знае дали клавирно дуо ще съществува един ден, дали ще направи въобще 10 години, да не говорим за 30 като творческа кариера, но слава на Бога, ето ни тук с почти 20 издадени албума в големи CD лейбъли. Сега Дебюси, новата ни трилогия именно по този повод съвпадна чудесно с този голям рожден ден. Трите части на трилогията на събраните съчинения на Клод Дебюси за 4 ръце на един роял и за 2 рояла, които точно, както казвам, в този момент излизат за рождения ни ден. Какво предстои през тази юбилейна творческа година? Многобройни концертни изяви, разбира се. Първо споменаваме Германия, в различни градове, немски, Бремен, Хамбург, Бон, Берлин, след което предстои новата буквално календарна 26-та година, предстоят концерти в САЩ, които особено също много ни вълнуват, тъй като 97 декември, ако не се лъжа, спечелихме в Майами най-големия конкурс за клавирно дуо. И оттам пък съответно стартира медийните ни изяви и концертите на американския континент. Идеите и творческите планове, които имаме, са наистина страшно много. Има дори някои хора, които са очудени дали има толкова много репертуар за клавирно дуо. Винаги това много ни очудва, защото буквално вглъбявайки се в един нов проект, една нова програма, вглъбявайки се в историята на композиторите, които ние ще изпълняваме, прави така, че ние разкриваме много, двойно, тройно повече, дори интересни. Говоря за интересни наистина композитори, които си заслужава човек да им се отдаде в определен момент на своя творчески живот. И поглеждайки напред и назад, като че ли си казвам, може би нашия човешки живот няма да достигне дори за да може човек да реализира всички тези идеи, които му хрумват, защото наистина те са много, много така запалващи идеи и се заслужава човек да им се отдаде. Това беше днешната Рецепта за култура. След разговор за музика, естествено, музика и на финала.